Здравейте хора, днес ще играем. Не знам как се казва тази игра, но ще играем. Чакай бе. Не, защо паднах в водата? Не, искам да се махна. Тук ще се направя къща, защото половината ми е направил. Сега взимаме нещо и почвам да строим. Сега, кое да си взема? Кое са? Я вие кое да се съм строил. Хора, предискам го спрех, защото имах реклама. Как половината съм си го щупил, ако не го щупил това? Я малко се поправяме. А те кое беше, бе? Това беше. Нема кой да ми оправи нещата. Хора, само трябва такъв плодов паркет. И ми трябва. Трябва ми точно този паркет. И да видим кое ще ми трябва. О, да! И да хватам по жълтото. Преже да правя къща. Ако сте разбрали. Скача да е. Трябва да си направя някаква врата. Знам къде си направя врата. Ето тук може да си направя вратичка. Ама ето тук си влезна. Аре, това не ми пука. Това тук ще ми е паркета. И ще го направим готина къща. Ама не знам как се прави покривите. Напишете вдолу в коментарите как да си направя покрив. 20%. Хора, след аз като ми се пусне реклама, то ми спира това. Само да ви питам нещо. Аз правя клипчета, аз съм Марти Дон черта геймър и може да ме харесате лайка. Защото аз искам да ги правя хубаво и да ми ги харесвате. Не стига, че малко ви интересно, защото ми харесва как да ги правя. What? Тук как това го направя? Тук само ми. Ето го, направихме паркета. Време да сложим малко осветли. Чакай, първо си направим това. За шарни стове са бъде. Сега, кое си ми трябва? Това да видиме. Не това. Айде, съвзем поне жълто. Поне трябва да строим. Това тук ще ни е стената. Ето това, ако ме питате, ми е басейна. Да ви кажа. Ето. Сега си направи закуджи. Не знам какво се. Сега си направи джакузи. Защо там трябва да си сложи едно осветление малко? Тук. Тук ми закъсва. Аз така ги слагам. Не бутите водката, бе.
Не ми бутайте от водата. Абе, си сложи лампите. Оф, мах. Не, бе, къде съм ги? Върху ми е лед на мене. Абе, я малко се запрежявайте. О, хора, това е бадякото. Хора, изключително ви казвам, еба тия така ще направим. И хора, моля да питам нещо. Вие в момента виждам, че ви правите така първо без да мърдате. Искам и мен да ме научите да видим как и аз се справя. И да клапна утре си купа камера. Това така готово ли? Да. Та-да! И само ви покажа от високо какво съм направил. И това може да ми е басейнчето. Ще го направим едно басейнче. А това тук са ни... Хора! Това бе просто нищо не ни пука. Влизаме долу. Така леко. Тук разкопаваме. Е така. Няма да имаме водичка. Това си не бъде басейнчето. Не бе, не е тука. Не! Само да не излезнал. Ма то, тук ли има вода? Докъде стигнала? Ага. Това тук са ни са. Тези. Ама тук това така си го направи. Ама басейнчето искам да се го довърши. Не, не искам. Не искам да ми се отклонява. Е, за това ви казах, хора, е за това. Че първо не се слага вода, хора. Е, за това искам да ви кажа. Не, бе, защо вода? Я вижте, че ми влиза вода от всекъде на мен. Не, бе, няма да ми влиза никъде вода. А да, бе, да, къде че ми? Няма да ми влиза вече.
Виж, че ми излиза вода. Виж ти, че ми излиза вода на мене. То половината са ми го щупили това. И ми не мога да правим, сега че търсим друго място и не ми пука. Това тук се умни. Първо трябва хора, ама видите ми какво да направя. Какво да направя? Хора, още не знам какво. Тук една и съща пещера. Мога да убиеме зайка. Ама той е Коледа. Как е Коледа? Ако искате да направя клипче за Коледа, подпишете ми лайк. Ама стих се тук на Коледа. Аз махам от Коледата. Трябва да се махаме, няма къде. Трябва някъде да се скрием хора. Но то всекъде е Коледа.